И здравейте на всички! Аз съм Митко и днес снимам с един мой приятел в сървъра. Какъв беше? Хека. Какъв беше сървъра Инград. Да, Инкрафт. И имам минигеймс, survival и креатив. Какво ще играем? Мингейм. Диска. Така. Каква минигейм ще играем? Последно. До сега спорихме каква минигейм ще играем. Каква? Color Arena. Да, Color Run. Аз съм в Color Arena. Идвам. Как ти ли там, бе? За кой влизаш в сплив? Мечовете ли, бе? Не бе, в уния цветни квадратчета. Нали бях там, бе? Растюм. Колко трябва да сме? Аз се сядам чак малко. Това пак ще така, обаче ми трябва да има приятел. Ама, сега ще вляза с един друг скин. Обаче, ако му пиш, бе, тека не се би нищо да бъде. Знам. Еми, Обърках пътища. Е! добре. Я го идвам с другия ми скин. Така, его. Виждаш ли го? Да. След 3 секунди. Ти с кой скин ще играеш? Не знаем с двата. И как ще играеш с двата, бе? Ами така. Ще е странно. И хора, да ви кажа нещо. Може на време си сменям скина, защото още нямам купената майка. Скоро ще я имам. И затова ще си сменям скина и ние започнахме. Още един дойде. Четирима сме. Синьо. С него не можа. Да. Какво? Аз успях. Не се. Само ни двамата ли сме? Ще ми я бо. Бражево. Черно. За малко. Боже, аз ли бе? Аре! 130 я победи. Yes. Аре пак. Лаво. Чакай, че има ли лаво? Айде. Още един приятел тук. Не се виждам.
Е сега. Е, виждам се как. Трудно е да се играе с двама. Добре. Мисля това да е за този клип. И до